Моето мнение е, че е добре човекът да потърси психотерапевт, защото в интернет можем да кажат болестта като симптоматика, какви са симптомите, но дали я имам или я нямам, дали имам други показатели за това. Смятам, че е важно хората да търсят психотерапията, да търсят терапевт, да се доверяват повече на психотерапията. Смятам, че самолечението не е адекватно. Самолечението ще ни доведе до други проблеми, задълбочаване на проблемите. За това сме специалисти, за това учим. Освен обученията в висше учебно заведение, ние, психотерапевтите, завършваме допълнително обучението си. Това са така наречените терапевтични школи, където ние преминаваме още допълнителни обучения, които дават правото да работим с различни симптоматики. И ние разпознаваме тези симптоматики. Имаме инструменти, за да работим с различни симптоматики.